Добър ден от Автосалон Cars Italy. Днес искам да ви представя наистина един изключително красив представител на марката Volkswagen, а именно Tiguan и разбира се подобрение Airline. Доста красив и доста практичен автомобил. Разполага с 2-литров 4-цилиндров бензинов агрегат турбо с мощност от 190 конски сили. Невероятно красива бяла боя с много красиво съчетание от пиано лак орнаменти, комбинирани с хромирани лайсни. Останете заедно с нас до края, за да разгледаме автомобила. Изцяло колата е нов внос от Швейцария, наистина в доста автентично състояние, реални километри, с пълен сервис в Volkswagen. Гумите са много хубави, Continental Sport Contact 7, 20 цолови. Нека да обиколим автомобиля цяло отвънка, за да добиете представа реална. Фабрично затъмнени задни стъкла, както и тонирани в зелено предни стъкла. Невероятно красиви хромирани рейлинги на тавана. Оригинални спойлери Airline. Катализаторите са само на мястото. Разполагаме и с камера за заден ход. Нека да погледнем и багажното отделение. Ето го багажик и отвътре, в топ състояние, без почти никакви следи от употреба по него. Абсолютно всичките кори са налични вътре. Нека да продължим с огледа на автомобила и отвънка, да го доразгледаме. Както виждате, ледните гуми са доста добри. Разполагаме с още един, извинявам се, гумите са 19, преди малко ви подвелох. Разполагаме и с още един комплект лед и джанти с зимни гуми към него, които ще получите подарък към автомобила при закупуване. Имаме keyless система, Airline надписи навсякъде. Разполагаме с биксеронови адаптивни светлини, много хубава LED подсветка, както и LED мигач. Разполагаме и с система за самопаркиране, която ще я покажа отвътре след малко. Преден, заден парктроник. Имаме и дистроник за спазване на дистанцията, което е страхотна екстра за шофиране по магистралата, както и автомобил може да шофира и сам. Оригинално предно атермично стъкло, както виждате, против заслепяване, против слънчеви лъчи. Нека да влезем, да го погледнем и вътре. Дисковете, между другото, са почти нови, без абсолютно никакъв ръб. Колата си обслужена. Ето го автомобила отвътре, полукожено Рекаро. Много красиви тип карбонови елементи, подчертани с никоя лайста около него. Airline салон оригинален. Мултиволан. Валим музиката. Мултиволан. 218 000 реални километра с пълен, абсолютно пълен сервис в Volkswagen. Колата може да се провери всяко едно представителство. Дигитално табло. Voice Control. Дистроника, както казах, управлението. F1 предавки отгоре на волана. Перфектен волан без абсолютно никакво издосване по него. Air Design. Отново емблема на волана. Като разполагаме с една от най-красивите и рядки навигации за тези автомобили Tiguan. С камера за заден ход. Меню на български език. Актуална карта на навигацията. CarNet, AppConnect, CarPlay меню и доста екстри. Разполагаме и с подгряване на предните седалки, 4-зонов климатроник, няколко вида шофиране, възможно шофиране на 4x4 системата, системата за самопаркиране, както виждате, парктроник, автохолд система за задържане на автомобила при стопари. Не е научно да седите постоянно на спирачката. Както виждате, салона наистина е в безупречно състояние. Доста красива кола, без абсолютно никакви следи от употреба вътре по салона. Разполагаме с CD Changer в жабката, хладилна жабка, както можете да видите. Абсолютно пълна, всичките сервизни документи на автомобила са тук, може да се разгледат. Имаме две поставки за чаши, подлакътник с допълнително помещение за вещи, който подлакътник може да се регулира. 4 електрически стъкла, подгряване на огледалата, автоматични фарове и доста екстри. Спазване на осовата линия, Line Assist. Нека да го разгледаме и отзад. Ето го автомобил и отзад в прекрасно състояние. Също състояние като отпред, седалките са перфектни. Подлакътник с къп холдър, както разполагаме и с масички отзад за пътуващите, малко ми е надолу ги отворя с едната ръка. И държачи за чаши на тех, което за пътуващите отзад се дава страхотен комфорт и удобство. Има къде си поставите и лаптоп, и чашка, и кафенце.
Нека да погледнем и двигателният отсек. Както всеки един наш оглед. Тук имаме още едно помещение за вещи, за телефончене. Ето го, автомобил и отпред, абсолютно безупречен. Абсолютно всичките уплътнения на капака са си на мястото. Оригинални фарове, без удари по автомобила. Перфектен двигател, без умасляване по него. Перфектна работа на двигателя, без странични шумове, без прекъсвания. Нов акумулатор. Перфектно чист антифриз. Наистина доста добър автомобил. И доста красив, който можете да закупите съответно и на лизинг от нас, само срещу 30% първоначална вноска, без доказване на доходи. Одобрението става точно за 10 минути, може да се тръгнете в рамките на автомобила, както можете да го купите и с доказване на доходи, без първоначална вноска, но трябва да имате трудов договор в България, чисто ЦКР. От Автосалон Карсители пожелаваме хубав, успешен ден и ви очакваме на огледи.